Здравейте хора, как сте? Аз съм Алекс Бълм, сега ще видите малко от играта Devil May Cry 5 или просто Devil May Cry и ще накълтим малко Деланин, как ти да е. Ще ви видя след малко, след като свърши видеото, т.е. Чао! Здравейте хора, как сте? Сега малко ще поиграем на Devil May Cry. Да започваме. Айде като по-лесно играем. Та-на-на-на. Select. Would you like to see tutorial messages? Okay. Смета. Играеш джойстик на тази игра най-после. Предпочитам джойстик да игра. Колкото с клавиатура. Ако е по-трудничко, но... Къде сме? Така... Странна сграда. Не ми харесва на къде тя. The fuck? Yes, by close of trading Friday. No, you can't have more time. You know the terms, you know the consequences. No, this is not a veiled threat. This is a direct one. Should you fail to comply, the collapse of the economy will be on your head. I will make sure that you are stripped of power, shamed, and hated. Is that clear enough for you? Yeah. Friday it is, then. You have a good night, Mr. President. Did you get it, my darling? Over a trillion. Oh. Soon I will own everything worth owning. I will control the world through debt. I have absolute power. The world is at last your bitch, as am I. Nothing left but to grab it by the hair, bend it over and... What's the matter? What's the matter? A loose end. A loose end, what? A loose end. The son of the traitor Sparta. Dante. It was me, yeah. Him. Him, huh? He's still out there. The hunters will find him. They found Sparta and his whore. And when they do... I will rip open his chest with my bare hands and feast on his beating heart. Fuck. Oh, явно не мрази, а? Капком. Ком. Може да станем по-хубаво. Дъм да да дъм да да дъм. Няма да сме на дискотек. Това сме небе. А, но обичаме стъпоса. О, the fuck, те стават и демони. Нещо мисля, че явно сме... Какъв сме? Демон ли сме? Или виждаме демони? Нямам идея. The fuck. Еее, как няма усмивка, бъде. Това нашето постоято. Хънт? Devil May Cry. Не, това чакахме. Добре. Искам да убивам демони. You can customize your controller. Fuck that. Кой не му трябва. Ах,
сменяем. Буду нужда, Данте. The fuck? Citizens, we've been kept asleep in a manufactured illusion for too long. We must wake up. Да, собудись. The masked lunatic you saw there claims to represent an organization called the Order. Now this group has claimed responsibility for several serious attacks in recent weeks. Данте, ты куда сюда? Явно сипел ногу. О! Заразно. Они с огу драскали, брызгаешь. What are you talking about? Who's on to me? The Hunter Demon. The what? He's here. The fuck is going on? Ah, holy shit. Oh, fuck. You've been stung. Fuck. You're gonna have to fight your way out. Oh, man. Мы прям вырастали. Блин, я лесу причем. Shit. Back in limbo. Bad day for a hangover. Oh, fuck. Тони, сошугу, а? Get your filthy fucking claw off my trailer. А вы же, серьезно же? Я внука. Оп, здесь. Мист. Оп, здесь не трачу, указываю там те. О, да. Атака. Аре, аре. Пахте кружнить. Эй, гора! Мам, кому прах. Искать ли мою купа, да пуку мясо? Бля-бля-бля. Гора. Малку, чтобы раскрасила, не искать ли малку раскрасила, не? Никуй. О, аж цена. Оп! Без брахта. Я! Адно, дрите. А сам с усташу красу. Я мне почитаться, я лучше делал. Коска раскрасяны! Эй! Грузник! Как себя видит? Я вам сам. Да-да! White Orb, окей, окей, с тем давайте ударим. Фак! Я на трешку чисто пробовал. Катся пада, кати грозен! Привет, кучко, боже! Знаешь ли, има нечто наречено мъже, да? Ако ги знаеш добшо. О, пиштац! My guns? Арп дърп! Ха-ха-ха, на сутяна. О, щит, трябва бягаме. Фак! Фак. Ааа! Скачай. Фак. Къде да скачам? Ваш, фак! Тичи по-бързо, човек не може. Бързо. Бяга. О, да. Ebony, Ivory, Mr. Goods. Ebony? Ivory. Много ефективно, няма що, Данте.
Fuck. What's up, bud? Target practice. Right on cue. Okay. Четы. Да-да-да-да. Да, расправь. Уууу! Хорош, они валим, бля. Уууу! А, фак, бомба! Я ведь... Ба! Избашли вы! Не! Мамка му! Както де, това беше края на видеото на Devil May Cry. Страшно. И ще ви видя следващия епизод, който ще е изненада от нас двамата Марио. С Марио, де мой приятел. И ще ви изненадаме много. Както и да. Това беше от мен. Чао!